Здравейте хора от YouTube! Аз съм Аглата и тук с мен един мой приятел, като името му е Весио или по-скоро Веско, и сега искам да ми обявя, че правим двамата общ чанел. Помислих си помислих си първо да направя аз един собствен, но тогава се реших, че няма да качвам толкова често. И заради това реших да направим двоен. И тук с мен е той, но трябва да кажа. Хаял. Да, съжалявам, само чакайте една секунда. Играя в сервера на Hypixel, после ще ви дам... Нека първо да обясним за това. Както ви казах... Виждате, че съм аз си извиня, това не е така. Съжалявам, че малко се отметвам. С мен и Веси има общи поредици. Освен това, ще има и такива, които само той ще води, които само аз ще водя. Като на мене ще бъде първата поредица, която ще кача е според мен Ultra Hardcore, които са от мен, разбира се. Втората поредица не сме уточнили, мислим да бъде Шая, но аз мисля, че аз съм изтрил вече. Не, имам я. Третата мисля да бъде Мъта с мъглата. А пък трета Don't Starve и така. Мислям да имаме по всеки ден да качваме поне минимално по колко не сме се уточнили. Колко да качваме минимално? Около над 5. Ама не двамата. Не те понял. Аз сега си го натваме на игра. Предлагаме, не знам дали ще ви устройва, но две клипчета по около 20 минути. Аз толкова мога само си позволя. Защото и моето време и аз имам лишен живот. Виждате с малко. Както ви казах сега, искам да поговорим за чанъл. Ще има няколко въпроси, но те ще бъдат чак в дескрипцията, затова моля посетете дескрипцията. И харесайте и разбира се абонирайте за новия чанъл. Знам, че с чанъл ще бъде още много неизвестен, но се надяваме колкото повече качваме да стане по-известен. И така... Знам, че някои хора ще го казват, не, вие това го правите на родина дърба. Не, всъщност това го правим за забава. Защото не е чак толкова, някои хора ги мързи. Няма да уточнявам, ще ги напиша в дескрипцията. И още нещо на после. Освен това ще има много поредици с много наши приятели. Ще има един привейт сервер, който сме се развили доста. Или няма да правим това, тази поредица. Какво решаваш? Ако ще да правим. Друго, че може да има мои лайвстримове, които няма да са наистина лайвстрим. Не знам как мога да ми се скоро сплащам за телефон да има пари, да правя Twitch TV, но разбира се, ще направя нещо като лайв живот, така, което ще бъде на около 30 минути, това ще бъде веднъж на седмица. Мисля днес да кача още 3 епизода на Ultra Hardcore, защото аз съм записал. И ще коментирам. Ще запиша един клип с телефона ми за лайвстрим. Той ще бъде спокойно около 30 минути. Знам, че някои хора няма да им се гледа. Но това е. Благодаря, че гледахте. Надявам се да ви е харесал клипа и други клипове. Има и още проекти и моля посетете отново дескрипцията. Чао!